Лепих среда. Много е добре. Много. Да запазиш и вола. И сега е лошо. Гивчо, трябва да внимавам, Гивчо. Теди! Ма прецени бе, Теди! Теди! Прецени, че там не е добре, тук Ангелов е по-добрия вариант сега. Ма ти прецени хубаво. Пак я водиш там, където не трябва. Ивелин, виждаш ли го? Нищо, то не му кажеш. То не му се обади да му кажеш, ти мълчиш, тичаш и напред. Човек, стига държал тази точка, бе! Чуеш ти не само с... Силно напред е тук към Мачо. Ама не толкова крака. По-близо. Мишо, далече си. Добре е това. Далече си, Мишо. Не си ли говориме, си подкажеме, Криска, пак тръгваш напред, не му казваш. Али, не ти, бе! Добре. Внимаваш, Крис. До край! Да си я вземе! До край! По-близо. Всеки върни малко. Навътре. Навътре всеки. Всеки навътре. Ей, всеки. 15 пъти ти казвам едно ти. Предварително е. Не ми чакай ситуацията да се развие и тогава се върнеш. Зад гърба, зад гърба! Вики, виж от едно докосване какво става. Ако от грешка, което ти казвам всеки път за... Ма махни се от него, де. Айде, тук сега тръгни с разговор. Ето я. Айде! Виж! Виж! Айде, Ачо, айде! Можи му напред. Давай ли се? Викторе, втори пореден път едно и също нещо, бе! Пак там. Без. Всеки! Добре! Пара, бе, брат, че да влезе на себе, бе! Браво! Ще долу, Кален! Мяра, Вики! Вики, ела! В рамките на 3-4 минути правиш 3 елементарни грешки. В рамките на 3 минути правиш 3 елементарни грешки. Това пъти топката вместо с вътрешна чела да последиш, ти посягаш така, както ти падне, минаваш се, стават опасности. Говорим едно също нещо всеки път. Всеки път. Айде! Малко трябва да свалиме долу, Пепи, малко по-спокойно действай и по-бързо. Всеки, тръгвай! Всеки! Тръгвай, Иво, дамо на Иво. Какво трябва да кажеш? Пак е джаскаш сам. Браво.
Внимаваш. Пак. Крис, внимаваш. Браво. Излизаш. Затвори. Паси към защитника затваряш. Ето. Добре, наша. Стига се, брат, по-тази топка, водиш, тайма на второ. Пепи, айде. Добре. Као мести. Дръж. Пак бе! Дайте ги, смело. Пепи, влезте към него, Пепи! Пепи, ти си чак. Внимаваш! Смяна! Всеки нема, Пепи вдясно. Крис страдата, Антов вляво. Крис страдата. Изморей се. Внимаваш! Още! Това е добре. Иво, взимаш. Вземи, Иво, запичен си. Мина, Иво. Айде, Антов! Закъснял си. Айде! Закъсня с паса! Закъсня, Крис! Внимаваш, Ангелов идва, Ангелов! Идва! Това е опасно, сега назад! Пишо, далеч си! Играй! Тръгвай! Антов, тръгвай! Антов, как тръгваш, моето момче? Значи той я води, ти си зад него, ти си леки. Нали кръвта ти работа напред? Смяна! Иво, ела, Кристофа. Добре. По-смело е, Пепи, трябва да си овладееш, що трябва да рикнеш. Пак да се вземеш. Що трябва да рикнеш, що не си овладееш да играеш. Така, още. Престели. Така, не бързай, пак него. Внимаваш, Ангел, влез. Оли, бисай! Извади! Криска, айде бе, Криска! Не мога да оцелиме! Тръгвай с нея! Добре е това! Пепи, изпълнявай бе! Крис, пред него отиде, ела тук за да поискаш. Накъде? Пепи! Браво, Ангел! Махни я вече! Що спираш, бе? Ей! Ангел, прекаляваш! Ангелов, като я загубиш веднага реакция, що спря?
Няма право там, Антов! Не можеме! Влез навътре, Пети влиза навътре. Продължи го настрани. Да мине. Кой искаш повече, брат? Кажи ми кой искаш, бе? Кристияне, айде бе, Криска! Чакай, бе, ти си до това как е хайдо. Пепи, що гледаш, бе? Пас! Браво! Бутай! Макар ема до кога? Застани. Първо ще ме назад, назад. 3 пъти го въртиш, супер, ама! Човека! Играй! Добре е това. Кехайов, ти трябва да го фанеш този човек, разбираш ли ме? Пепи, помните. Смело взимаме горе. Закъснява си! Смяна, Пепи, ела цекнем тясно. Горе, Туни! Айде, обърня пак! Отивай там! Цекин, по-близо! Смяна! Аре, ласно! Никола, влез вътре! Цекин! Хвърли му я! Дай на боковете, бе! Мишо, далеч стига! Смяна, Ангелов ела, Вики, тясно ще. Кехайов точно последната бележка го прави и излизаш пак. Влез навътре. Айде, Вики. Чакай, бе, чакай се наредят. Служи се напред хубаво, бе! Пред топката, Крис, стани. Пред топката. Е така, пред топката. Крис, лез вътре. Крис, лез! Не, няма, бе! Още наля. Сега на... Дай! Няма никой там. Няма никой там. Никола, дай може лице! Никола, вътре! Спират! Добре. Вики! Първо топката се движи, второ Вики ти е до тебе. Вики, влез навътре, ако загуби. Атов, елементарна грешка. Айде, Атов! Кристияна на стена. Антов стена.
По-близо! Кристияна, и ти! Те да не излиза напред предварително, стой си! Пас! Напред! Давай, давай!